а се лутах. Бях навсякъде, а всъщност никъде. Имах, ала нямах нищо. И те срещнах. Там, някъде във времето, когато сякаш бях дете. Наивен, плах, блуждаещ. Дали съм предполагал, че ще се превърнеш в най-близкия ми човек, най-добрият ми приятел, най-силна подкрепа, моята голяма любов. Тази истинската, осъзнатата, споделената. Дали съм предполагал, че ти ще си единственото друго същество, на което да имам такова доверие? Дали съм предполагал, че онзи наш спор, дали медицина или фармация, ще се превърне в ирония на съдбата и медицината и фармацията ще заживеят заедно в едно семейство? Тогава бях просто едно дете. Не, че и сега понякога не съм, но вече си имаме наши детенци. Най-прекрасната малка мишка на света. Йоана. Благодаря ти за всичко това, защото когато те срещнах, не бях човекът, който съм сега. Пораснахме заедно и искам да остареем така. Завинаги твой. Обичам те. Благодаря ти, че ми позволи да мисля за теб, да те опозная, да се влюбя и да те обикна. Благодаря ти, че повярва в мен, както и аз в теб. Благодаря ти, че се намерихме в капката от ронена от чаша вино, в пастровезаните месали, в робата от дъното на скрина, в слънцето и вятъра, в морето, в шепота на калиакра. Благодаря ти за мъдростта, нежността, тревогата и щастието, за радостта и мислите за бъдещите дни. Благодаря ти, че си моя съпруг, душа, брат и приятел. Моля те, съществувай за мен, неизвестно до кога, но се моля да е до безкрай. Обичам те. Госпожица Дъргосина Цветанова Цочева. Желаете ли да сключите граждански брак? Сега и завинаги с господин Иван Георгиев Дитев.